Така. Разходка с лодка. Това ни е капитана. Капитан Аркадий. Това е адмиралтейството. Това е моята скъпа приятелка. Така. И сега потегляме. По някое време и аз ще бъда на руля. Чакай да те снимам. Чакай. Много отблизо. Да се изправи, защото тупето му хваща. Косата точно в този момент. Голям кеф. Yeah. Ето ни какви сме красиви. Не видео ли правиш? Видео правя, документ. С брега на Созопол ние сме вече на тръгване. След малко ще излезем в откритото море.